5D. Почват всичките Палино. крусей да идват. Добре. Кажи гаде колко. Аз убих единия. Добре. Още не дейте диклоква да дойдат всички. Не дейте диклоква още, не дейте диклоква. Още червено. Отпълнах. Окей, диклок Почваме. сега. Диклок. Този праймари, Зоя ти диагрес. този секундари. Такъл. Рики, след това. Той Рики първи умря. Добре, спасихме го. Кого? На 50% Борика ще да умре, човек. М. Аз не бях Не. изобщо застрашен. Аз имам още 7 бустера. Няма значение, важното е, че никой не умря, нали? Да. Разбойника наскоро. Точно на време. И ми стрелят, курседъри са. Двата съм ги взел сам. Клукните са и елайните. Крусейдъра. 7К дигна и багов. Това запали гащите, бат. Те си имат бонус такова. Сега остана да се изгори това. MVD-то. Така вече по-мое скоростта да му. Дрони има наши. Да, Важното е, може. че ги наказахме. Black Opa. Докарвам. Оп, чакай, наливат се в 5D. Никакви. Да махаме гита. 4 човека. Да, клукните са. Клукните Аз са чакам на рейндж дрон. на гейта 30-40 км оптимално. Септорите на 0 праксис на гейта. Аз съм от другата страна с сцептора. Добре. Какви са тия с 5D? Не знам. Никаква визу. Прочна Никъде ги гейта, няма. прочна гейта. Скочи той. Апроч всички на гейта. МВД, апроч и изкачаме. И ще бием пракса. Протеуса ще разчитам за късата ти. Няма да се навлизам с сцепторите. За къса. Скачаме ли? Какво правим? Да, скачаме. Чули, Войт? Да, чух. Ако искаш заеби цептор, Палком. то не е проблем това. Все е на чисто. Има дълга. Мрежа. Мрежа. Има къса. Той е жито. Айде. Точка на... Ето. Бой? Към 8-7 8-7 отиде. Аз слапнах от 8-7. При нас е. Евро 8-7 бяха. да. На 0 ли? Да. Добре, проследвайте го. Не го пускайте. Някой да скочи. Аз го Скача агресна. Точкова съм го тук. Скача. Добре, Скочи. скочиха. Да, скочи.
Убивайте. Тя умира. Just the clock. Точка. Come on, call for point. Точка, къса. Web. Оф, агресна. Бързичко. Добре, браво. Дефензив мод, ако вижда. Разбира се, да. Дефензик съм веднага. Ко прикаш. Рорклава има тук само на каманаците в Джар малко. Другите са на станцията. Пътувай към White 2. Също. Approach the gate, guys. Rep Maho. Дроните са аугментят. То стресно. Ти изкара ми кълева. Я сега, какво стана? Пак не знам какво стана, я лукнах гейт от притеснение. Дай на Дигни английски. сега левия крак и го припикай. Веднага ги обраха, бах, само един успях да копна. Що казваш? Мълчи си. Guys, let's speak English. Yeah, okay, sorry guys. Последно питам, някой знае ли как се махат всички прозорци от Windows, защото се опитам да записвам видео, да видя как ще ми се получи. Искам да... Alt F4, бат. Верно ли казваш това? Така си мисли. Не. Не, имаш една комбинация, ама че един, какво беше? Да. Или само... Control Alt W. Да. И после Ctrl W, за да ги активираш. Вече пътувам към 5D. После Ctrl Alt и какво да ги активираш, защото ги нямам вече. Ctrl W мисля. Не, ужас, нямам прозорци. Всеки си ги отстрани. Като затвори ли си, бе? Няма прозорци. Като си ги нацъкаш, отстрани се появяват. Къде ми е флита, бе? Okay. Everyone jump and warp to Session Gate. 10 локала в това. В Циан. Четири, аз чисто. Ти очевидно, Циан. Позиционирайте си фалконите тук. 4 Стомбрингера имам на OGD на скан. Нищо, стей ги. Пътувай към 5D. После ще ги проверим. I'm gonna put the bubbles, guys. We're gonna stay on the gate until that. Шароман мале, с двата ножа. Някой кива. Ярлан. Едно луки кампи на балони в OGD. На кой гейт? Нали? Само че са бая тук. 8 човека са. Ще ги изпариме, бат. Идвам.
Не знам оттатък как е. Ще седа На 0 ли са? Не, на рейндж стоп бъбъл и от гейта. Добре. Значи, ако ви лага играта, Ctrl Shift F9. А Локито на 0 ли седи на бъбъл? Какво? Ctrl-Shift? Почти. F9. Ако какво прави играта? Лагва. Какво е това? Тести да видиш. Ай, не дей сега на флиц. Да. Не се занимавайте сега с Това глупости. е много яко е. Двама на неутрали в PUBG, да знаете. Влад, Всичко останало е чисто. Зад бъбъла седи локито между другото. Чек. Медиум. Okay, 2 proxies are coming through the gate. 0. No. Void. Void. Ракетница. Аз викам без бъбъле. Без бъбъл, няма бъбъл. White, държиш втория. Не праймерито, с цептора. Добре. Кой държи първия? Първият деклокнат е за праймери. The first declocked is the primary. It's Praxis. You are going at 0 with void ammo. Stay on propulsion mode until you bounce once. After bouncing, that's the primary. Killing the primary and then we will try to warp off. Falcons, Други е до нас. Какво ще лакваме? Falcons, jump the Rost. Falcons, jump Rost. Their shit fits, they will go down. Чек. Екзекютори идват линейки, само с един девот. Значи, We gonna fight. Служи бъбъл, брат. От другата страна има бъбъл. Shoot that praxis. Come. That's the next. Stay on propulsion mode, guys. Stay on propulsion mode. This is secondary. Добре, защо пак съм им праймари, ще му е ба майката вече. Go for this one. Тървахме, разбрах. Този го изтървахме, да. Еле, екзекюръч. Ко става, бе? Как ти бъбъл служи, да е, ба майка? Бъбъл от другата страна имам, човек. И ги държа с агресия. Къде варпат се? На структура варпат. Ко стана с цептора? Къде ни е Към цептора? пета планета. Цептора го офнах да му игра с качество. Боже. С двата врата отитабвам, какво да направя? Окей. Ако искаш ще взема диктор. Не, спокойно. Добре. За какво ми върнахте дрекаваците се? Как дръжте ги във вас? Не се знае какво ще стане. Сори. Кой друг ми даде дрекаваците? Кажи ми, връщат ли са? На скам нямам нищо от към долу. Защото агреснах през станцията. Варпат утице. На скам скам дабл вече. Повика се на скам, да. Добре. Лемват на 0. Switch to Drekavac and X up when you're ready. Switch to Drekavac, X up when you're ready. Кой ми даде дрекавака си да му го върне? Трябва да се ремонт реп.
все още имат 3, 4, 5 тук на IC Gate. Екса по енеори. Чай да дукна аз. Are you remote rep? IC се изчисти гейт. Добре. Ларкнаха май в дабл фелда. Да, всички са. Shit, мое... Be ready to lock Maho and... Реп. and trap, yes. Искаш ли факс? Да, става. Всички са на мен. Андок. And trap Maha. Primary. This one primary. Дай на ново пак primary мах. Ще извиняваш. This one primary. Kill the sentinel. Репвате ли ма? За сега не искам факс, за сега не. За сега. Докнах. Добре, доквам го. This one after. Zim after that. Какви хора ви къде? Пичове. Взимай Weber. Аз съм сел. Sentinel after that, Zim. Тежък Вебър. Да. After that, Iradina, Iradiam. Come on, whip him. Whip him first. Lock this sentinel. Kill the sentinel now. Има легове Sentinel. This retribution after that. Direct retribution. Колко пъти трябва да бродкастна, за да ма репват? Аз ще падам. Факса какво става? Доквам. Репът има Overhit на... пичове! This То не one ма after репват that. ли? И аз не получих реп. 100 пъти бродкаст. Добре, пичове, гледайте бродкаста за репване. Два, загубихме ли бе? Да. Не е сериозно, те не репват. Никой не репва, брат, аз бродкастнах 3 пъти. Гледайте си бродкаста за репа, бе. Вижте. Как ще изгубим? Шимото замина. Два дрека ваца, бе, брат. Шимото. Шимото гледайте. То замина Шимото, моето. Gold King Моето primary. S-Mora secondary. Да сиджвам ли? Не знам. Не за сега. То никой не репва, брат. S-Mora. Дето я стане. Никой не репва, не знам. защо Стиджва и репа и дрекаваците, как ще падат? After Аз ги that, репвам. Lord Toka. Сиджва и реп. Сега ще си изкарам сладен сериозно. Уебнато е. Следващ. Kill the After that, this one. Уебове. After that, this one. Той ми зазнал от рейнджа на уебове. Jason now. Бягай. Това ще ти
Те убиха двама. Човек. Ами Махо каза да доквам. Нищо. Мислех, че имаме достатъчно Силно дрека. ще дойде, силно ще дойде, внимайте, локите на 0. 3 минути имам още. 3 минути сич. Не знам за какво Just нарепвате lock бродкаст. the locky, lock the locky, lock the locky. Бърма. Безмисления лос. Докна. Да отвориш преди да е лен, нали? Екзекютор навито. Хвана ли него и да ги дропне всичките? И както прецениш. Ма трябва да внимавате много бомберите. Трябва да рапира. Вие ще кажете. Рапираме ли? Не. Аз ще го изгася, той е екзекютор. Давай. Готови ли сте? Ready. Имат съм. Държа Дрейка, па вие фанете другото. Аз фанах екзекютор. Спрей на също. Execute primary. Още едно спрей нави дойде. На 38. Execute primary. Osprey Navy secondary. Кебаба държи ли го някой? Аз обаче септора падам, така че трябва да убиете по-бързо нещо. Кебаба държи ли го някой? Дрейка държи ли го някой? Да бе, аз държа Дрейка още от началото. Добре, аз държа кебаба. Падам, в смисъл на 48. Отивай, аз ще го точкувам. Точко Да, Дрейка сега. Дрейк. Има точка, Дрейка, бягай. Разбойника, добре. Да. Дрони ще я ти пращам. Той е на колко хъл е? Той е на 37% хъл. Дрон. Тя му го репвам слайза. То влизам в системата. Атака в кондуитор ще На 20 км ще Не, с това не мога да кондуитна. Деклок, гайс. Няма да има един бомбер. Тя да видя с Уидола, мисля, че мога. Три, 2, 1. Силно. Един шибане рад манютно. Аз му държа точка. Аре, бе, що не ще влезе в Ай, кондуитнах и с Тория. Да, видяхте. Self-destruct, бат. Кой? То си даде self-destruct. Да, бе. Да, бе, току-що. Това имаме ли го на видео? Държите ли му точки, защото моят септори той има. Бият файтерите. Има точки. Как ма настигат тия Файтерите ги бия аз. Файтерите му настигат, брат. МВД-то им е дал. Дано да им се изхъби вече. Пантерата Коста. Пантерата си би, смисъл, аз си гледам джамнате. Гледайте си бляк копите, да не загубим някой бляк коп. Аз съм с 2 бляк копа, който мога гледам.
Аз Внимайте, че предлагам да овърхитни малко. файтерите бият, така че дръжте някакъв алайн големите. Overhit damage. То се е пасивен армор. В момента, в който му изчистим армора е долу. Не му виждам... Би ми това, ратала. Не ратала ми... Ксиелата е на сейф спот за Black Ops. Ксиелата е на сейф спот за Black Ops, ако имате нужда от сейф спот. Джамнал съм ги, ама... Warpathwam с Black Ops. Всъщност не. Добре, успях. Warp на Ксела, нали? Тишината. Good job, големак! Good job, лъв! Браво, Жига. От другата система има Цино, между другото. Фалкон. Има, остави го. Има, той може и байт да е. Вижте дали има нещо скъпо. Убийте, файтерите убийте. 1 милиард има лут вътре. Да, ама е тежък лута май. Че е поле горил да взема някой. На 15% шилд. Някой да прати търговски ли какво? Търговски кораб, да. На Миш търговския кораб. Кое е толкова скъпо да е бал? Ти какво кевро? Вълчър. Да, ама къде отиде? Сложил съм на нас Aurelian for почва 9 в 5D. Вярва на Pro. Това ли го? Да. Аз. Скачам в 5D. Do not jump in double. Иди да отваряш такова. All bombers, warp 5D. 5D, all bombers. Warp 5D. Фанала си го е? Да, но не е адреснал още. Bombers Warp 5. Аз ще ли прочна и ще гледам коста. Warp 5D and hold. All bombers, Warp 5D and hold. Той дърпа рейндж този. Дърпа рейндж, да. Почва го с... Той е на 30 км, бе. Моя флит, където беше тук, скачите и почва да го бити. Bombers hold. Очукна леко скрам. Какъв кораб това? Той е на 30 км този. Дай да скача с бомберите. На 60. Окей, all bombers jump. White влез само че на скрама ще държа дълго. Влезнах му. All bombers jump, primary launcher. Disruption има, не може да оцели нищо. Бяга. Double Y sign is down. Не знам за кой е на 0? Разбойника? Кой е на 0? Големак, разбойника, всички са тук. Идете на разбойника. Go structure, guys. Go to structure and come back on him. Само да ледне и ще умре спокойно. We are on him already. Големага не е бил на 0, да еба. Брат, орбита му прави, Ебал съм ти орбитата, човек. Съвсем бърна съм. Стига си скарали, бе. Прочни го малко сега, карай. Ще платим за тока там, за... Човек,
Явно не ти е ясно какво се Ясно случва ми е, с региона. ама не мога в ляса. Да съм безпокоен. Умря. Чакайте, шулта. Дори не се записах. Направо Това Пилгрима ли беше или Легиона? Сори, брат. Просто... Видите, повече си троши имплантите, бе, ей. Така. Лутвайте. Ето има 2 екзекурора и ведмак. Okay. Coming. 4-5 ведмака, беликоза, унейрус, рапира, 2 екзекурора. Всичко е на 0. Фица е на 7-5. 4 ведмака, 1 рапира, 1 унейрус, 2 екзекурора, беликоза. 3 линейки. Виж, агресната, ако апрочнеш. Ако Орея проучна. Да, ако я апрочнеш. Сега ли да пробвам? Да, аз току-що скочих. Добре. Никой нищо не ми прави. Локват ме. Hold. На 0 съм. Доминик. Скачвам ли или да съда? Кажи, като агресия. Само съм локна, нищо не правя. Доминик в дабл може да изгори. Какъв Доминик за? Агреснаха на всичките ведмаци. Everyone jump. Tackle the rape. Take range toward the sun. Tackle the rapier. Go. Rapier primary. Дам фамо на Еруса. Web. Secondary Vladimir. Okay, switch to Vladimir. And lock Judy. О, поем демидж от ведмака. Подфам. Бродката сте. Той му вкара в хълбе. Attack of Warpath. I am in hell. Come on, Attack Judy. of Shield Up. Judy now. Juan? Също Juan? Ясен Warpath. Don't want more. Kirifei, you're too close. You're too close to them. Warpath. I'll approach Mahavir. What are you doing? I'm not keeping up with the reps. Okay, mate. Just warp out if you need. Okay, switch to the rapier again. The rapier in 3, 2, 1, now. Just come closer to me. The rapier will go down. After that, this one. Хитните малко да е, майки. Yeah, hit the DPS.
Come on. Need to take the logic out. Okay. That Vedmak again. Try that Vedmak again. Now, Juan. After that, Duke secondary, broadcasted. Пак хит малко 2-3 цикъла. Хит малко 2-3 цикъла. I need to walk past the links. Хит малко. Sure, no problem. Хит 2-3 цикъла, момчета. Хит още малко. Така. Okay, Duke now. Lock this interceptor, lock the malediction. Имам Hey, what? Shoot the malediction now, Rapier again. Heat on the rapier now. Sharp pointed. Good job. This one. Ozinen. New target. Judy. Okay, they worked off. Who else left? Point on exit. Okay. Brom. Беликозата. Беликос close, yes, Беликос close. No? Не мога да лукна нищо. На 12 км.